Уважаеми колеги общински съветници, уважаема госпожо Иванова, колеги от Общинска администрация, от дирекция социално подпомагане, на основание член 23, алинея 4, точка 1 от ЗМСМ, свиквам 17-то извънредно заседание на Общински съвет. При следния проект за дневен ред, доклад на Общинска избирателна комисия. Знаете какъв е повода на нашето събиране. На 27 септември имаше частични избори за кмет на кметски село Престак, след кончината на Богдан Дочев. Изборите бяха насрочени за 27 септември. Имаше един единствен кандидат, Мира Георгиева Димитрова. И давам думата на госпожа Иванова от Общинската. Обаща съм върнала, не мога да го поменя. Ами, Нели Лютерова, заповядай да връча удостоверението. Пожелавам успешен мандат. Макар и един кандидат, трябва да ви кажа, че тя спечели убедително. Даже в другите комисии, в ЦИК, ви казва при един кандидат, почти 50% активност да има. Значи, макар и сама имаше активност. Успешен мандат, жива здрава да се го довършиш с всичко, което си пожелала да направиш, да успееш да бъдеш в мене. Заклевам се в името на Република България да спазвам Конституцията и законите на страната и във всичките си действия да се ръководя от интересите на гражданите от община Вълчи дол и да работя за тяхното благоденствие. Заклех се! Какво да кажа? Много съм горда, че съм сред вас. Никога не съм си представила, че в моя живот ще се случи нещо такова, но ето, че се случи. Горда съм, че съм кмет на село Брестак, тъй като това е моето родно село, всички знаете. И с голяма жар ще се боря за благоденствието на цялото село, за хората, които живеят там. И това е като цяло единствено и само за Брестак. Успешен мандат. Благодаря. Успешен мандат. Еми, той от мое име. Аз я познавам Вели. Тя имаше честта да е и временно изпълняваща общинския кмет. От там вече всички познават. Тя беше и с решение на Общински съвет. Мисля, че успее тогава да се докаже пред жителите на Престак. Един мотолит, изключително благен човек и тя го каза и го е доказала тук пред администрацията, пред аз, пред Общинския съвет, че защитава само интересите на събори за Брестак. И мисля, че Нина, го говорите, не знам и да знаете, че тъм благодарение на нея, благодарение на пандемията тук, за два месеца са купили някъде към 15-16 къщи. Да, точно така. Доста млади хора за къщите, някои от тях даже две семейства обмислят сериозно варианта, тъй като им харесва много селото, да заживеят в селото. Да, предимно млади хора са. За сега петък, събота и неделя, но като цяло много им харесва в селото. Смея да твърдя, че са изцяло аксаковци, които дойдоха в Брестак. Повечето от тях последваха нашия пример познати и приятели, които много им харесва село. Много ще бъдем, веднъж успешен и ползотворен мандат. Благодаря.